Добър вечер! Започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Светла Стефанова. Първо да видим акцентите от днешния 8 март. Министър Танева приветства агробизнеса на изложение край Стара Загора. Асоциация на земеделските стопани завежда иск срещу Министерството на земеделието. Какво отговориха от ведомството, следва в новините. Започват масови проверки в млекопреработвателните предприятия в страната. Министърът на земеделието и храните Десислава Танева откри едно от най-престижните изложения у нас. Събитието се провежда край Стара Загора в рамките на тази седмица. На церемонията присъстваха представители на Общинската и областната управа на Стара Загора. Специалният гост на откриването министър Танева заяви, че фермерите са изпратили успешна 2015 година. Приветствам ви с поредното изложение за избор на земеделска техника, която може да направите и с подкрепата на програмата за развитие на селските райони, независимо колко недостатъчен се оказа нейния бюджет предвид интереса, който всички земеделски производители в България имаха и готовността им да модернизират и усъвършенстват земеделската си дейност. Според председателя на Българската асоциация на търговците на агротехника Тодор Николов, изложението вече се е утвърдило като едно от авторитетните у нас. По думите му, интересът към такъв тип форуми се засилва. Организаторите са предвидили и богата съпътстваща програма с няколко семинара и дискусии, свързани с програмата за развитие на селските райони. В крайна сметка всички тук работиме за земеделието в България и е важно да знаем какво се случва с програмата за развитие на селските райони, дали вече има някакви резултати от началото на този програмен период. Стана ясно, че по новата програма за развитие на селските райони за миналата година са кандидатствали над 6600 земеделски производители с обща стойност на проектите 4 милиарда лева. Министър Танева допълни, че през тази година са предвидени 32 приема по програмата, които са с променени условия. Земеделци ще заведат колективен иск срещу Агроведомството и фонд Земеделие. Причината – по-низките компенсаторни плащания по мярка Агроекология и климат от програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година, които ще ли да ощетят стопаните. С такова намерение излязоха от Националната асоциация на земеделските стопани. От Асоциацията на агроекологичните земеделски производители заявиха, че подкрепят недоволството на колегите си. Поради повечето заявления, стопаните ще получат по-малко пари. Промените са в заключителните разпоредби. По думите на Александър Атанасов, таблицата за минимални индикативни средства по направленията е поставено максимално бюджетиране, което според него е недопустимо. В регламента пише, че това е точно икономическа стойност на база на икономически показатели и се формира от пропуснати ползи и направени разходи. И не може да варира, а е конкретна стойност. Хората кандидатстват и си правят сметка за това колко пари ще получат, какъв е резултатът от това и като кандидатстват за 16 лева и правят разходи, примерно, и после им се казва, че ще вземат лев и 57, нали, разликата е брутална. По думите на асоциацията, ощетени ще бъдат всички, които са кандидатствали по мярка 214 от старата програма за развитие на селските райони, както и бенефициентите по мярка 10 агроекология и климат. Те нямат никаква сигурност, никаква предвидимост, а това е основното в тези 5 годишни ангажименти. Те трябва да имат стабилност, предвидимост, така че да създават трайна заетост и сигурност, така че тези хора да се изпълняват и да знаят точно какво ще вземат и кога ще вземат. Какъв е отговорът на министерството? Аз твърдя, че всички решения, които в Министерството на земеделието и храните са приемани в мандата, в който управлява това ръководство, и аз като министър са вземани по съответния ред. Ние това няма да ни е първа съдебна процедура. Ние сме имали вече такива и всички те до момента са излизали в полза на Министерството на земеделието и храните. По думите на министър Танева, задачата на програмата е тя да доведе до ефективност на българското земеделие. Повярвайте ми, за част от мерките, които са по
този вид компенсаторни плащания, трудно може да говорим за принадена стойност и от добър относителен дял в постигането на тези показатели, които в крайна сметка биха направили по-богати и земеделците, и държавата от данъците, които би събрал. Общият бюджет по мярката е в размер на 223 милиона евро. През кампания 2016 година има увеличение по схемата за единно плащане на площ и производството на плодове. Намален е бюджетът за млад фермер. Това стана ясно по време на агросеминар в Стара Загора. Акцент на форума бяха директните плащания по отношение на новостите в тази годишната кампания. От националното законодателство основен нормативен акт е закона за подпомагане на земеделските производители и поднормативните му актове, наредба 2 за критериите за допустимост на земеделски площи, наредба 3 за условията и реда за прилагане на схемите за директни плащания, наредба 5 за подаването на заявленията и наредба 19, която е за контрол на изискванията по схемите за преходна национална помощ. Схемите за директните плащания са същите, с изключение на някои финни настройки, както бяха наречени от експертите. Основната схема е тази за единно плащане на площ. Освен нея имаме схема за преразпределително плащане, схема за млади земеделски стопани, зелените директни плащания, които са с 30% от бюджета за директни плащания за всяка година. Схемите за обвързана подкрепа са на максималния бюджет 15%, като 2% от тях са за протеинови култури. Схема за дребни земеделски стопани и каквото остане е за схемата за единно плащане на площ. На семинара стана ясно, че няма да има удължаване на предварително обявените срокове. Министерството на земеделието и храните отчете пред агробизнеса какви са резултатите за изминалата 2015 година. Анализът е за най-атрактивните мерки от новата програма за развитие на селските райони. Експертите от агроведомството припомниха, че през миналата година към приема на заявления по подмярка 4.1 за инвестиции в земеделските стопанства е имало засилен интерес. Подадени са били над 3300 проекти за над 1 милиард евро. Над 2600 инвестиционни намерения пък са били пуснати при приема по подмярка 6.1 за младите земеделски производители. Към настоящия момент това, което се отчита като резултати по тези мерки от страна на извършените проверки от колегите от Държавен фонд Земеделие, е следния. Около 340 подписани договори от одобрени заявления за подпомагане по подмярка 4.1, като размера на одобрените разходи по тези проектни предложения е около 100 милиона евро. Така е един доста добър ресурс. По подмярка 6.1 също има малко над 700 сключени договори с млади земеделски стопани за общ размер на разходите по тези заявления около 35 милиона лева. Припомняме, че имаше забавяне при одобрението на проекти на младите фермери, но в момента фонд Земеделие е възобновил сключването на договори. Извън това стана ясно, че предстои обсъждане на новите критерии по подмярката за инвестиции в земеделските стопанства с Комитета за наблюдение и браншовите организации. Чрез новите условия ще се освободи ресурс, за да може да се финансират повече проекти. Биопроизводителите на 100% подкрепят исканията на животновъдите за по-ефективен контрол върху вноса на млечни продукти у нас. Това съобщи за AgroTV Албена Симеонова, председател на Българската асоциация Биопродукти. Подкрепа за животновъдите заявиха и от Националната асоциация на зърнопроизводителите. Каузата е справедлива, когато животновъдите страдат, страдаме и ние. Зърнопроизводителите заяви Наталия Тодорова, изпълнителен директор на асоциацията. Принципна подкрепа изразиха и от Българския ветеринарен съюз. Животновъди от Кюстендилско също изразиха готовност да подкрепят колегите си от бранша в общонационалния протест на 24 март. Според заетите в сектора, ако не покажат единство в исканията си за контрол върху вноса на месо и млечни продукти, поминъкът им е обречен. Кореспондентите ни от Благоевград, Снежана Любенова и операторът Николай Димов посетиха една от семейните ферми в град Кочериново. Вижте!
За неофит и семейството му животновътството в момента е единственият начин за прехрана. Построяват фермата си преди 20 години. Постепенно от няколко крави и овце разрастват стопанството си, а стадата наброяват няколко стотин животни. Трудното намиране на пазар за млякото и месото обаче принуждават предприемачите да ги намалят до минимум. Много в нос, агнешко, чуй се кога го продадеш. Никакви цени, народът беден, няма пари. Некато на времето, през тегесарско време, всяка къща е агне. А сега кой? Никой няма. Сега на порции. 1 кило, 2 кило. Не може си продадеш ягнетата. Много в нос от Румъния, от само там и не подбиват цената. Семейството фермери обработва около 800 декара земя. Добитият фураж за сега стига, за да изхранят двете стада. Вложеното в техниката, която стои в двора на стопанството, обаче трудно се връща. Причина за това, според неофит, е не лошото планиране, което е направил, а липсата на стабилна държавна политика в сектора. Господата правници си гледат техните задължения да си пунат гушите. Кажи речи, това са повече депутати, където имат техни фирми, къде вкарват местата, тук са, кажи речи, са техни. И нас затова никой не е бакари. Затова на това държе сме. На времето през комунизма всеки село имаше по 2000 овци. Къде се пасиха тия ягнища? Добитото мляко на ден е около 300 литра. Продадено за по 50 стотинки на прекупвачите, не връща на стопанинът и една трета от вложеното. За печалба дори и не мисли. Та на американците на тия уния тук да пропадне България, да може да си вкара техните мъка, техните продукции. Как така? Управниците трябва да се старат на место, да станат като хора, да дарат по масата, какво викат тия румънците, и да стане точен човек. Точен човек, който да поеме този отрасъл, да стане какво треба, да няма тия вносове. Его, вкарват най-лични палмови, мамови масла. Това ме коли, троват народа. Всеки ден е тежко. Няма лесен ден. Музееш, изкарваш, изпращаш, зареждаш и патух. Така всеки божи ден. И още по темата. Как може да се преодолее кризата в сектор мляко? Директната продажба фермер-потребител е вариант, при който производителят реализира продукцията си на конкурентна цена. На това мнение са от фондация Биоселена. Напрежението в млечния сектор се засилва. Припомняме, че фермери от цялата страна са готови да организират национален протест. От браншовата организация коментираха, че миналата седмица са били на работно посещение във Франция, където са се срещнали с животновъди. Управителят на фондация Биоселена Стоил Коапостолов е изнесъл лекция и на престижно изложение в страната. Видях, че и там проблемите са много. Там също имаше протести на фермерите върху на щандовете на изложението там, където бяха млечните крави, имаше опънати големи черни, такива черни знамена, на които, нали, бяха изписани лозунги. И там има протести, така че проблема и млечната криза не е само у нас, тя е в цяла Европа. И това като че ли беше очаквано, след като се, нали, премахнаха млечните квоти. По думите на Апостолов, директните продажби стават все по-предпочитани. Според него това е ниша, в която животновъдите биха били успешни. Наредба 26, която, нали, разрешава преработка на част от млякото и на цялото мляко във фермата и директна продажба, след няколко години работа усилена, мисля, че вече наредбата е функционална, работеща и тя дава шанс на тези, които, нали, искат, които имат възможност да инвестират в малки такива преработвателни мощности и да продават, да преработват и продават директно част от млякото си. Това е едното възможно решение. По мое мнение, наредбата вече е работеща. Ние имаме опит с няколко вече регистрирани такива обекти по наредба 26, които подпомогнахме в рамките на един проект на проекта за Балкана и хората, който се финансира от Швейцарската агенция за развитие и сътрудничество. Стоил Коапостолов даде пример. Фермери, преди да започнат да преработват млякото в сирене, са го давали в мандра, където за литър биволско мляко са получавали средна цена от 1,27 лв. След направена инвестиция, когато са започнали да продават преработената млечна продукция, средната цена за литър се е покачила на 2,74 лв. Цикълът е изцяло затворен.
Преработената биволска продукция се продава директно от фермата. Тогава цената на литър мляко се е вдигнала до 3,78 лв. Сдружаването също е добро решение за справяне с кризата в млечния сектор, допълват браншовиците. Масови проверки в млекопреработвателните предприятия в страната започват екипи на Земеделското министерство, Агенцията по безопасност на храните и Националната агенция за приходите. Това обяви агроминистър Десислава Танева по време на откриване на изложение в Стара Загора. Ще се проверяват всички финансови документи, с които мандрите купуват суровини, продават продукция и внасят ДДС. Това е централната емисия новини на AgroTV. Ще видите още! Спрените 22 тона гръцки плодове и зеленчуци са били замърсени. Тонове мъртва риба във водоем в Ямболско. И още. Как се правят кукли от билки? Замърсени опаковки и липса на етикети са двете основни причини за спрените на българо-гръцката граница 22 тона плодове и зеленчуци. Това съобщиха от Българската агенция по безопасност на храните. Акцията е проведена съвместно с служители от агенция Митници. Сред върнатите обратно в Гърция продукти са близо 17 тона портокали, над 2 тона ябълки, над 2 тона зеле и близо 1 тон краставици. Всъщност отклоненията са по отношение на етикетирането и замърсени плодове и зеленчуци, така че на място на границата се окачествяват и след като са установени тези отклонения, те се връщат обратно към доставчиците в Гърция. От областната дирекция по безопасност на храните в Благоевград поясниха, че върнатите хранителни продукти не са отговаряли на наредба 16. За тази наредба се извършва окачествяване, т.е. извършва се преглед както документален на придружаващите документи, фактури, фитосанитарни сертификати, преглед на опаковката, преглед на етикетите на плодовете и зеленчуците и съответствие между придружаващите документи и фактическото състояние на плодовете и зеленчуците. Определяне по клас на някой от тях, така че това включват самите проверки. Проверките на границата започнаха от 2 март заради съмнение, че вследствие на продължителната блокада на гръцките фермери съществува реална опасност на българския пазар да се появи развалена хранителна продукция от южната ни съседка. До момента са проверени над 60 тира, превозващи гръцки хранителни продукти. В резултат на инспекциите още в началото на месеца бяха унищожени 19 тона развалени плодове и зеленчуци гръцко производство. Така хранителната продукция, произведена в Гърция, която не беше допусната на българска територия, вече надхвърля над 40 тона. Сега към българското производство. Оранжерия за безпочвено отглеждане на зеленчуци беше открита в село Стражица, община Балчик. Мащабната инициатива се осъществява чрез средства по мярка 121 от програмата за развитие на селските райони. Кореспондентът ни Галина Неткова беше на мястото на събитието. Първата реколта от хидропонно отглежданите краставици вече е факт. Зеленчуците се берат вече от една седмица, а точно днес беше официалното откриване на оранжерията. Общата стойност на реализирания проект е 1 милион и 600 хиляди лева. Краставиците растат върху перлит с неутрално pH. Чрез компютър се определят пропорциите на подаваните хранителни вещества, които достигат до растенията чрез напоителна система. Климатът в оранжерията също е изцяло автоматизиран. Напоителната инсталация е с всички остатъчни води се дренират и се връщат обратно в един резервуар и се рециклират наново. Така че няма никакъв отпадъчен продукт от пестициди и от нежелателни ефекти за околната среда. В новата оранжерия до момента са разкрити 8 работни места. По данни на Министерството на земеделието през 2015 година в Добричка област са отчетени над 99% усвояемост на средствата по европейската програма. Екологичен проблем. Тонове мъртва риба изплуваха във водоем край ямболското село Дражево. Според местните хора, замърсяването е от подпочвените води, отвеждани от близкото регионално сметище. Очакват се резултатите от лабораторните анализи на инспекцията по околната среда и водите в Стара Загора.
Водоемът за спортен риболов е частна собственост върху наследствен имот от близо 8 декера. Използва се от повече от 15 години за риба на основно шаран и щук. Собственикът ще изчака пробите, за да търси евентуално обезщетение за мъртвата риба. Нямам понятие от кого да го търся това. Тото трябва да им легнат проби, да се види какво е той, на сега нищо не знаем. Абсолютно никаква информация. Взимаха проби от водата, от рибата не можаха да взимат. Тото нямало къде да се изпробва. Освен от моята риба, продължава и по канала към селото. Там минават питейните води на 100 метра от моя канал. Сигналът до общината и регионалните институции е подаден от кмета на селото. Основните притеснения са, че инфилтрат от регионалното депо за отпадъци е попаднал в подпочвените води, което може да засегне и вододайната зона. Констатирах, че под дигата извира вода с неприятна миризма и в една от тръбите също изтича такава вода, която по една специална канавка се оттича долу в едно дере и от дерето се влива в този канал. Веднага сигнализирах началника на териториално управление и екология. Пуснах докладна записка до кмета на общината. Общината реагира веднага. Бяха запознати абсолютно всички служби. Има лошо проектиране. След това има лошо изпълнение. И ето ви резултатите от всичко това събрано на едно място. Но за голямо съжаление това ще продължи, защото както е направено сметището, тая хидроизолация, която са направили, тя не може да спре, тя е лошо направена, имаме снимки за това, дали сме го на прокуратурата. От местното ВК дружество опровергаха опасенията, че подпочвените води могат да замърсят вододайната зона на Ямбол и близките селища. Резултатите от лабораторните анализи на регионалната инспекция по околната среда и водите трябва да са готови до седмица. Нов регламент за употреба на антибиотици при животните приеха в САЩ. Той предвижда забрана на антибиотични препарати за стимулиране на растежа, както и внимателно използване за лечение на заболявания. Мярката насърчава връзката ветеринарен лекар клиент-пациент. Целта е по-добро управление на фермите. Промените ще влязат в сила от 1 януари 2017 година. Секторът е готов за промяната според проучване за нагласите на производителите на свинско месо за предстоящите регулаторни изменения. Браншова организация е провела изследване, което показва, че 82% от анкетираните са наясно с предстоящите нормативни промени. Над 80% от фермерите вече разполагат с система за завишен контрол върху използването на антибиотици. Индустрията за свинско месо в САЩ провежда кампания за производителите във връзка с регламент. Благотворителна изложба на билкови кукли и ароматни свещи беше представена в музея на куклите в София. Уханните продукти, изработени с много любов, са вдъхновени от идеята за съхраняване и възраждане на изконните български ценности и съживяване на българското село. Това разказва Рени Трайкова, която е съосновател и изпълнителен директор на неправителствената организация Инициатива за социално израстване. Направените от плат, конци и шевици кукли са пълни с български билки, отгледани и обработени от жителите на няколко родопски села. Ароматните фигурки са изработени с помощта на дизайнери и хора в неравностойно положение, разказва Рени Трайкова. По думите й, билките събират екип ентусиасти, които се завръщат в България от различни краища на света. Така се роди тази идея. Решихме да направим нещо първо за България и второ да комбинираме нашите интереси с нещо социално и нещо полезно. И така стигнахме всъщност нашата любов към билките, да я съчетаем с любовта ни към изящното, красивото и да съчетаем комбинацията между артистичното в изработката на тези кукли с билката, биоразнообразието на България и да създадем и да го съчетаем най-важното с социалното на тази кауза. То е да работим заедно с хора в неравностойно положение, хора в селата, с които да обучаваме и на които да помагаме да изработват тези билкови продукти. Идеята на проекта е да се направи директна връзка между производителите на лечебни растения и бизнеса. Така билкарите ще могат да увеличат доходите си, ще се осигурят повече работни места в селата, а печалбата ще остава в страната ни, в близост до находищата на лечебни растения, разказва още Рени Трайкова.
Проектът за билковите кукли вече е забелязан и в Брюксел и е впечатлил еврокомисаря по земеделие Фил Хоган. И още 700 жени от цял свят вече имат по една оханна българска билкова кукла. Спомен от Международната конференция на жените в бизнеса, която се проведе в Рим през миналата година. Остава да научите прогнозата за времето и борсовата информация. Последната за деня емисия новини е в 22 часа и 30 минути. Хубава вечер с Агро ТВ!